Създава се ефект, който знаете в момента е много модерен, 3D ефект на осветителните тела, когато ги погледнете да виждате дълбочина, да има характер, да има излъчване този автомобил. Като в два блока са вкарали съответно късите и дългите светлини, а пък отдолу в формата на бумеранг е инсталиран с LED светлини, съответно мигача и дневните светлини, които са, както казах, с LED технология. Интересното е тук, че имаме промяна в осветеността. Тогава, когато, да речем, ние проведем команда за мигач, тогава LED светлината се преобразува в червен, т.е. оранжев мигач, по този начин съобщава за посоката, която ние искаме да направим маневра. Другото нещо, което също е променено в предната част, това са като цяло новите цветове, с които е обогатена гамата. Отстрани можем да видим вече едни дъжки за отваряне на вратите, които са с технология свободни ръце. Също е една много добра иновация. А пък в задната част имаме също тотална промяна на задната оптика, като в долната част на блока на стоповете са направени с кристален ефект, т.е. там са светлините за заден ход, като по този начин се смалява височината на оптичния блок и се издължава чисто визуално автомобила, като съответно, разбира се, задните стопове също имат този ефект 3D, който го наблюдаваме и отпред, за да има хармония между предните и задните части. Още в самото начало, когато създава на C4-ката, идеята е била да има хармония и съответствие между външния вид на автомобила, между предна и задна част и този автомобил да носи почерки на Citroen. Нещо, което винаги съм подчертавал и няма да спра да го подчертаваме, че нашите автомобили имат собствена идентичност и няма как да бъдат объркани. Дал съм ви го този пример, когато премине бързо покрай вас един Citroen, ми казва един Citroen мина, няма как да бъде объркан с друг автомобил. Тази самоличност е много важна, този подпис на марката е изключителна и разбира се, конструкторите много се гордеят с това.